Здравейте, точно преди малко снимахме нашия първи дуел, а това е реваншът от него. Както виждате, резултатът е 1-0 за Кетса. Май нашия приятел играе с елементи хера. Как познах? Я да прочетем така, добре, така, може да играе и двойна атака, добре, то си нов. Така, обаче, но обаче мой. Време е за смърт. Фейсъп. Кажи лека нощ на твоя кор. Е така, миналия път го бих. Казах спокойно, май наистина ще е спокойно. Бих го лесно. Да видим дали сега ще е така. Интро бик. Добре, бе. Супра. Да не ме изпържиш на фурна. Не, само на кебаб. На кебаб, на гази са на гедат. Опа. Супра. Не бързай. Защитата баниш. Да, ма като тук аж може и тъй иначе ще атакуваш. Баниш. Така. Моето момче. Тук е. Maiden with eyes of blue. Ха. Не е толкова смешно, мой. Добре. Абе, дай ми два хода и пак ще го върна. Тук е. И тази карта изчезва. Твоя гроб сега. Дай ми хото, да. Аз няма да ти позволя да произведеш бог. Кибер Арчфайт. Много ще те питам аз тебе. Тук е така. Ние сме момчетата с лудата глава. Караме да правя някакви лудите неща. Всичко между нас е било... Не пише ли? О, добре. Тук е така. Да, и той ме махна 4-звездното. Ми дава да производ бог. Не е 4-звездно. Не. Сигурен ли си? Да. Ще е малко. С малко ще го докажа, не бой се. Аз ще го атакувам пък. Али сега съм го атакувал. 0 атака. Хубаво знам. Губиш Ама няма. 500. Ефекта му активирал ли са, бе, майка му? Не, губиш 500. Да, като е флипната не са активирала. Точно като е флип обаче трябва да я унищожим. Ама как за губя 500 ефекта не позволява, бе? Абе, Мейден като атакува, минус 500 мой. Полари 500. С 0 атака атакуваш чудовище с 500 защита. Не губиш ли нещо? Не, Пак просто ли бе? това Пак ли е така. този Miracle? Fusion Meal. Пак си се напил. Dark Fusion. Malicious Find. Е сега ми Аз ти казвам, майката. как- В ръката. Не, ефекта му се активирала. Активира се. Човек, аз бях го флипнал, бе. Е хубаво, тогава стои трябва да се върне в ръката, защото с него атакува. Аз бях атакувал, да, аз как само да го флипна. Е хубаво. И така, продължаваме с нашия дуел. Дай ми ход. О, да, трябва да дам ход. Мали, кибера ми, Mirror Force, мале, спукана ми работата. О, не. 3, ото. 5000 махам. Ай, не. Ай, да, 5000. Ра. Ой. Крилатия драгон на Ра. Жалко, че не му действат нито ефекти, нито карти. Карти! Обаче другото специално умение на Ра, когато такова чудовище, ти губиш толкова колкото е атаката на чудовището. Ми съжалявам, но този път аз загубих. Ра, атака! Приго. И така, този път суперта ме победи и сега пак ще играем реванш.